Русе, сега отиваме в Пирин. През последните седмица времето наистина ни изненада с всякакви аномалии. Рекордни високи температури имахме. Без малко да се подобрят и някои абсолютни рекорди. После пък имахме бури и градушки, рязко застудяване, страхотно разнообразие. Накрая имаме и сняг на най-високия връх на Балканите, на Мусала, през юли. Сняг. Какво да очакваме в следващите дни? Ники Василковски ще ни каже повече. Добро утро, Ники, на много хубаво място си. Да, добро утро, Вики. Ти общо взето обобщи как преминава през лятото един мощен студен фронт с бурите, с жегите преди това, на които аз успях да изпържа и яйца на ламарина в района на Ямбол. Падна сняг на връх Мусала. А тази сутрин рано при зори отбелязахме и най-ниските температури по преминаването на този студен фронт. Около 5-6 градуса беше температурата при зори в Трънско, Драгоманско, района на Годеч. А в София беше около 10-11 градуса. Въобще студено време, което така ни върна усещането за пролета. Но така или иначе премина цялото това нещо. От днес лятото се завръща с пълна сила. Още днес температурите след това ще бъдат до към 32 градуса в най-топлите части на страната. До края на седмицата ще се върне летния баланс на температурите с стойности от 30 до към 35 градуса. Сега, много важно какво предстои от тук на сетне, така малко по-дългосрочно стратегически. Очаква се преминаване на още един, макар и по-нестабилен студен фронт. Това ще се случи в началото на следващата седмица, реално в последния ден на месец юли, на 31 юли. Ще премине студено смущение, което ще докара грамотевични бури в някои части на Западна България. Това нещо ще премине от запад на изток, в Централна и в Източна България също ще има условия да се формират тези грамотевични бури, които в общия случай винаги носят риск от неприятни явления, като градушките. Ще продължи след това времето спокойно, слънчево, приятно, като за август вече температурите ще се повишат. Очаквани една, би го нарекал топла вълна, която ще бъде последвана от още един студен фронт. Това ще се случи в, може би, края на другата седмица. 4-5 август ще има високи температури, които в най-топлата част на страната ще достигнат отново стойности около и малко над 40 градуса. Веднага след това, в събота, ще има нахлуване на студен въздух с грамотевични бури. Отново от запад на изток всичко това ще премине на страната с всичките последствия, които можем да очакваме, като резки пориви на вятъра и разбира се градушки. Всички хора, които са по Черноморието, могат да са така, може би, една идея по-спокойни, тъй като тези смущения от запад на изток достигат крайбрежието, но там нещата преминават доста бързичко. Съответно прегърми, превали и пак се усмихва слънцето. Температурите по морето две седмици напред се очаква да бъдат в средни стойности 28-29 градуса на въздуха. Водата на морето в момента е по-хладна, около 21-23 градуса, но това е нормално за месец август. Вълнението от тук насетне, вълнението по морето ще е малко по-видимо, малко по-осезаемо, което всъщност отново е традиционно и очаквано за месец август. Има опасност от мъртви вълнения, което със сигурност е доста опасно за хората, които са по крайбрежието. Стабилно лятно време, ако трябва да го обобщя, трябва да му се порадваме. Ето, виждате връх Вихрен, това бялото, горе са мраморния връх Вихрен. Предлагам всички, които имат време, да се качат и в планината в тези хубави дни, както и, разбира се, по морето. Тези, които са там, трябва да го използват. Благодарим ти много, Ники. Обобщена дългосрочна прогноза.